От 2006 година в България се отбелязва Световния ден на бъбреците. От правилното им функциониране зависят и други органи. За съжаление, все повече се увеличава броят на хората с бъбречни проблеми, споделиха от Старозагорската болница. Глобално разясняване на населението за бъбречни заболявания. Като темата тази година, всяка година си имаме и конкретна тема. Тази година темата е бъбрици и затлъстяване. Например, миналата година беше деца и бъбрични заболявания. Имали сме теми бъбрици и стареене, бъбрици и диабет. Тези проблеми, които водят до евентуално усложняване на бъбриците. За пета поредна година екипът на Университетската многопрофилна болница за активно лечение професор доктор Стоян Киркович се включва в безплатния скрининг за пациенти. Над 50 са предварително записаните за изследвания на кръв и урина, както и за преглед с ехограф. До пристигането на екипа ни през кабинета на доцент Илия Попов бяха минали 14 души. При всеки един от тях е бил диагностициран бъбречен проблем. Лицата са получили информация за здравословното си състояние, както и за нужно лечение и възможности за хоспитализиране.